очаквате новата сграда, училището в Югославия. Малко се завишили, предлагала сега да ги обявам победниците на Олимпиадата. Ние вече ги осъдихме. Почнемо от трето място. Диплома за трето място и за успешна спорта има направено Ана Полячкова. Айде, Ана Полячкова, да дойде тук. Коя е Ана Полячкова? Второ място. Много уязвим торта имаше Андрей Томашев и Боб. Браво! Първо място. Пощениста майка. И правила за двете сестри Илина и Доминикана и Бикоса. Отдела първото място. Браво за Ана. Майка ти я взема дипломата. Явете се.